Много специални поздрави от Анислав за неговите братя, за калашниците, за най-мощните момчета, за най-яките. Поздравай специално! Хайде, калашници! За най-яките момчета, за най-оборотните момчета, за калашниците. Най-яката група, най-яката група. Регистро, брат ми. Яша, Яша, калашник. Поздравай от Анислав за най-яките момчета, за калашниците. Ово! И една барабри сега за цялата група, за калашниците, за най-яките момчета. Хайде! Само за видео Лазар специално. Яша, Яша, калашниците, хама! Това са момчетата чудо, за най-яката бригада. За калашниците специално. Ово, Айде за калашниците специални поздрави за нашите братя. Душмани, душмани, спрете да ни завиждате. Душмани, душмани, спрете да ни копирате. Душмани, душмани, спрете да ни завиждате. Душмани, душмани, спрете да ни копирате. Дай ми, братко, дай ми калашника от бебето, от багажника. Дай ми, братко, дай ми калашника от Мерседеса, от багажника. И при сега от нашия брат една европейска бара за оркестъра. Той скръбзи цялата фамилия. За всички братя калашници. Хайде му праради! Let's go! Яша! Шоу! Хайде, Чочко! Ако има някой да си покаже, поздравай от Чочко за своите братя, за калашниците, ти ги набава. Обо, обо, обо.